на времето се ронеха листа, подреждаха живота ни, смъртта и любовта. А истини и неистини редиха ред по ред. Ту страсти ни изгаряха, ту заснехме в лед. Фалшиви и отречени, как често си личи, приятели наречени, но врагове били. Разкаяни в прошката, пречистени с вода. Измиваме ли злобата от своята душа? Нареждаме ли пъзела на нашия живот? Добро и зло редуват се във всеки следващ ход. Харесвани и мразени, до края ще вървим. Прикрити сме зад маските и много грим. А книгата на времето написва се сама, и автора навярно е самата ни съдба.